Но тази вечер искаме да говорим за християните, които не вземат решение за живота си. Дали ще направим стъпката, първата стъпка дали ще направим. Това зависи от нас. Дали ще променя визията си, дали ще променя говоренето си. Или ще остана пак хладък християнин. Ще остана същия християнин. Докато съм жив, да не бъде, докато един ден си отмина от тази земя, казвам го общо, брати и сестри, дали ще остана същата и същия християнин. Мислите ли, че студените хора, студените християни за светските ще видят Бога? Те ще го видят, но няма да има царство за тях. Те са отделени от царството. Първата категория. Втората категория – хладките християни. Някои от тях може да видят царството, да влезнат в царството. Някои от тях може да пропуснат царството на Бога, понеже са хладки, понеже знае делата ни. Така, понеже си хладът, нито горещ, нито студен, ще те избавям от устата си. Кой иска да каже? Кой иска да каже? Отиваме пак в Матей 7 глава. Махни се от мене, не те познавам. Кой иска да каже? Махни се от мене, не те познавам, ти, който вършише беззаконие, който вършише грях, който крадеше, който лъжеше, който правише разни неща. Това иска да каже този стих. Това се отнася към хладките християни, които не взимат мерка за живота си и не искат да предприемат никакви действия, да направят нещо за живота си. Или си мислиме, че има време? Не, няма